Добър вечер, уважаеми зрители. Вие сте с централната информационна емисия новини на телевизия Черно море. Няма информация за замърсяване по Черноморското крайбрежие. Това заяви министърът на околната среда и водите Ивелина Василева. Изявлението е във връзка с започналите проверки за чистотата на морската вода у нас. Нямаме информация да има нещо критично по Черноморското крайбрежие. Това коментира министърът на околната среда и водите Ивелина Василева относно започналите проверки за чистотата на водата по Черноморието. Проверките се извършват от регионалните здравни инспекции по места. Те проверяват редовно плажовете, регионалните инспекции по околна среда следят за разрешенията за заустване на пречиствателните станции по Черноморското крайбрежие, поясни Ивелина Василева. Тя увери, че към настоящия момент няма причини за притеснение. Министър Василева обясни, че в момента се наблюдава плавно понижение на речните нива. По данни, които тя цитира, на места продължава да превалява, но не в обилни количества от порядъка на 5 до 10 литра на квадратен метър. Интензивните валежи, които бяха преди около седмица, вече не са факт. Басейнова дирекция следи нивата и няма разливи, превишения и индикации за нива на реките, които да са над критичните прагове, увери министърът. Над 12 000 пациенти годишно преминават през спешното отделение за възрастни хора към университетската болница Света Марина. Това каза доктор Илия Катранджиев, началник на спешното отделение за възрастни към университетската болница Света Марина, в предаването Да бъдем здрави по телевизия Черно море. Сърдечно-съдовите заболявания са най-честата причина хората да посещават спешния център на университетската болница Света Марина. Това коментира в студиото на телевизия Черно море доктор Илия Катранджиев, началник на спешното отделение в болницата. Болестите включват инсулти, мозъчни кръвоизливи, остър миокарден инфаркт и много други. Много, за съжаление, диабет има, с много често осложнения, с хипо- или хипергликемии, с кетоацидози много често. Сезона, този, който е, нали, който ни предстои, както дава да бъде горещо, няма да бъде по-различно в това отношение. Причините сърдечно-съдовите заболявания да са водещи при смъртността са много, според професор Катранджиев. На първо място е стреса. Следва неадекватно и ненавременно лекуване, рискови фактори, хипертония, тютюнопушене, алкохолизъм, диабет, много фактори са. Много фактори. Те са комплексни. Те са фактори по отношение на неразумен начин на живот, на нерационално хранене, затлъстяване. Има тенденция за увеличаване на пациентите с ракови заболявания, които посещават университетската болница. По думите на професор Катранджиев, много често идват пациенти, които трябва да останат за лечение в болницата, но за съжаление отказват. Радостно е името на благотворителната изложба пред областният информационен център във Варна. Тя набира средства за ремонт на помещение за фондация Радост за нашите деца, която работи с деца със специални образователни потребности. Изложбата на снимки може да се види до 12 юни от 10 до 18 часа. Благотворителна изложба прави впечатление на варненци и гости на града от няколко дни пред областния информационен център. Тя беше открита в деня на детето и носи името – Радостно. Инициативата е в подкрепа на фондация «Радост за нашите деца», а целта е да се съберат средства за проектиране, извършване на ремонтни дейности и оборудване на помещение за кинезитерапия към Център за социална рехабилитация и интеграция на деца със специални образователни потребности. Няма ВИК мрежа изградена, да не абсолютно в разруха помещението, и това е всъщност идеята, да се съберат доста повече средства, за да може да се направи ремонт на сградата. Колко средства са необходими? Ами по приблизителни така изчисления около 50 000 лева. До момента са събрани около 5000 лева. С ремонтните дейности ще се повиши капацитета на центъра. В момента се работи с над 60 деца. Младежка група Столица е организатор на благородната инициатива, за която абсолютно безвъзмезно са помогнали още 9 организации.
Автор на снимките е фотографът Тони Перец, а куклата, която присъства на всички фото си, е предоставена от Държавния куклен театър. Тя олицетворява децата, с които работи центъра. Това беше нашата цел, да покажем по нестандартен начин тяхното ежедневие, така да го кажем, тъй като те също са като куклата, обикалят града, разхождат се, забавляват се, но имат и мисли, които са много различни, в крайности, и радостни, и тъжни. И тук показваме в началото радостта и накрая тъгата и желанието да помогне. Изложбата остава на мястото, което варненци познават като Козирката до 12 юни, а всеки ден от 10 до 12 часа има кутия, в която се събират даренията. В деня на откриването са събрани 300 лева. Фондацията има и банкова сметка, на която също може да се направи дарение. С 1 милион лева е увеличен бюджетът за тази година за застраховане на селскостопанската продукция. Това съобщават от Държавен фонд Земеделие. Срокът за приемане на заявление за участие в схемата е до изчерпване на ресурса, но не по-късно от 31 август. С допълнителни 1 милион лева се увеличава бюджетът за тази година по схемата за държавна помощ за съфинансиране на застрахователни премии при застраховане на селскостопанска продукция. Това реши на своето последно заседание управителният съвет на Държавен фонд Земеделие. Така общата сума, с която се подпомагат стопаните през тази година, става 2 милиона и 500 хиляди лева. С увеличението на годишния бюджет по схемата, повече бенефициенти ще имат възможност да се възползват от помощта. Целта е да се насърчат малките и средни предприятия и земеделските стопани, които отглеждат плодове, зеленчуци, етерично-маслени култури и тютюн, доброволно да застраховат селскостопанската си продукция срещу неблагоприятни климатични условия. Максималният размер на финансирането, което може да получи един земеделски стопанин, е до 65% от стойността на застрахователната премия. Срокът за приемане на заявленията за участие в схемата е до изчерпване на ресурса, но не по-късно от 31 август. Днес е Световният ден на околната среда. Той се отбелязва всяка година на 5 юни и е най-важният ден от календара на ООН, свързан с опазването на природата. Вижте. Днес света отбелязва Денят на околната среда. Темата тази година е за живота на дивите животни. Бумът на незаконната търговия с диви животни разрушава ценното биоразнообразие на Земята, ограбва природното наследство и води до изчезването им. Огромните усилия за справяне с незаконната търговия вече имат успех. Те са подпомогнати от прилагането на по-строги закони, информационни кампании, инвестиции в опазването на популациите. Световният ден на околната среда е обявен за първи път на 15 декември 1972 година на 27-та сесия на Общото събрание на Организацията на Обединените нации в Стокхолм, Швеция. Тогава е приета декларация за околната среда, която е и първият международен договор за принципите на екологична защита на Земята. По повод 5 юни екоинспекциите в страната организираха инициативи, открити уроци, лекции, изложби и конкурси за рисунки и фотографии. Изчезва ли връбчето у нас и тревожни ли са резултатите от преброяването на птиците? За да ни отговорят на този въпрос, доброволци са обходили пеша близо 4000 км в 188 места от цялата страна в рамките на 405 дни доброволен труд. Вижте. Резултатите от 11-годишно проучване, организирано от Българско дружество за защита на птиците, показват тревожни резултати. От всички оценени 71 вида, 21% намаляват, а 18% се увеличават. В последните години видовете като домашното връбче, щиглецът и скорецът намаляват със значителни темпове. Най-голям спад се отчита в преброяването на ръждивогушното коприварче, цели 68% понижение в популацията. В преброяването спад има и в числеността на селската лястовица. От всички групи птици най-уязвими се оказват тези в земеделските земи. Тяхното състояние се определя от индикатор, в който са включени 17 вида. Състоянието им показва спад от 18%, което е с 5% повече спрямо предходната година. Сред увеличаващите се видове са голямото белогушо коприварче, голям синигер и южен славей. Има и трета група от видове, чието състояние остава стабилно.
Такива са гугутката, куковицата, свраката, сойката, чинката и други. Оценката за състоянието на птиците се осъществява в рамките на инициативата за мониторинг на широко разпространените видове птици, започнала през 2004 година от Българско дружество за защита на птиците. Резултатите от мониторинга се включват в годишния доклад за състоянието на природата в България. Ракетен разрушител от военноморските сили на САЩ ще навлезе в екваторията на Черно море в понеделник. В разпространено съобщение от командването на 6-ти американски флот се отбелязва, че предстоящият заход на кораба ще бъде осъществен в рамките на операция на НАТО «Атлантическа решимост», която се провежда в част от европейските държави под ръководството на САЩ. Съгласно текста, разрушителят ще извършва операция по патрулиране в Черно море за поддържане на сигурността в региона. Международни новини вижте в следващата хроника. Най-малко 71 души пострадаха след като мълния порази рок-фестивал в Западна Германия в събота. По информация на германската полиция, 15 от пострадалите са в сериозно състояние, а двама са приети в реанимация. При падането на мълнията са били повредени няколко палатки на мястото на фестивала Rock am Ring, който се провежда в град Мендик. Това е втори подобен инцидент на фестивала за втора поредна година. Днес италианците гласуват на местни избори, които са важен тест за премиера Матео Ренци. Загубите в основните крепости на Демократическата партия може да навредят на министър-председателя, докато той се бори да осигури икономически растеж и повече работни места. Две жени се борят за ръководството на вечния град Рим – 37-годишната адвокатка Вирджиния Раджи и Джорджа Мелони. Боксовата легенда Мохамед Али е починал в резултат на септичен шок по неустановена естествена причина, каза говорителят на семейството Боб Ганел, без да съобщи повече подробности. Али ще бъде погребен на 10 юни в родния си град Луисвил, щата Кентъки. Надгробно слово ще произнесат бившият американски президент Бил Клинтон, журналистът Брайан Гамбел и актьорът Били Кристал. Церемонията ще се предава на живо в интернет. Най-големият ветроход в света, Royal Clipper, отново е във Варна. Той ще остане до 23 часа, след което ще отплава за Несебър. Вижте. Записаният в книгата на рекордите на Гинес за най-голям действащ ветроход в света отново е във Варна. Royal Clipper акостира в града за първи път на 22 май, а днес е втората му визита. Величественият гигант е спуснат на вода през 2000-та и същата година влиза в рекордите на Гинес с 520 квадратни метра площ на всичките му 42 платна. Уникалният кораб е копие на завършения в началото на 20 век легендарен немски ветроход – Прусен. На борда му има три басейна, спа-център с подводни люкове, атриум с височината на три палуби, ресторант и пиано-бар. Корабът е на северния рейд и ще остане там до 23 часа тази вечер. На борда му има 202 пасажери, които се извозват до морска гара Варна със специални лодки. До вечера корабът ще отплава за Несебър, а преди Варна е посетил Констанца. В утро в нашия град на 6 май очаквайте. Кои са приоритетите в развитието на Варна като туристическа дестинация 95 години след като градът е обявен официално за специален морски курортен кът? Повече за общинските политики в сферата на туризма ще научим след 8 часа от Марица Гърдева, председател на постоянна комисия Туризъм, търговия и рекламна дейност към Общински съвет Варна и Соня Георгиева, директор на дирекция Туризъм в община Варна. Повече от успешен беше май за варненското джу-джитсу, какво представлява бразилското бойно изкуство и как то е намерило място сред обучението на родните служители на реда, ще разберем след 8 часа и 30 минути от шампионите Радослав Букуров и Александър Александров от полицейски карате джу-джитсу клуб. Екипът на телевизия Черно море очаква вашите сигнали на редакционните ни телефони 052 303 306, вътрешни 121 и 117, както и на имейл адреса ни news@черно-море.tv. Така се разделяме. Това бе по-важното до момента. Останете със спортната емисия и Красимир Николов. Спокойна вечер!